Стартирахме през 1998 година с производството на ротатори. Това са ортопедични средства за малки деца, подпомагащи контролирането на тяхната походка. Създадохме първия си магазин в центъра по ортопедия в Горна баня. Ортотех бе официално регистрирана като търговска фирма. Компанията отвори 8 търговски обекта. Ортотех започна директно партньорство с най-добрите професионалисти в ортопедичния бранш. Отворихме вратите на най-големия търговски обект на Ортотех, това е Ортоцентър 1. Обединяваш в себе си всички продукти и услуги, зад които ние стоим. В портфолиото ни от успехи се нареждат и 2 спечелени европейски проекта. Като благодарение на тях Ортотех успя да въведе нови технологии, да увеличи производствения си капацитет и да увеличи възможността за иновации. А това ни утвърди като най-големия български производител на ортопедични медицински изделия. Извършен е в същия период и мащабен редизайн на цялата продукция. Модернизирани са над 60 продукта, създадени са над 40 нови и направихме пълно ребрандиране на начина, по който работим, на визията на продуктите, на уебсайта и опаковките. Няколко години по-късно създаваме и 3D контур серията си, обхващаща направата на индивидуални стелки, чехли и сандали по нова технология, чрез 3D образ на ходилото. Чрез нея се запазват сканираното ходило на клиента и дигиталния проект, което позволява повторение на поръчката със същото качество на изработка, но в доста по-кратки срокове. Критичните ситуации изискваха извънредни решения. През 2020 година, по време на COVID-кризата, се наложи бърза реорганизация на цялата фирма, производствено и търговски. Не сме затваряли врати за един ден. Започнахме да произвеждаме нови изделия, свързани с новата реалност. Това са маски, шлемове, както и да организираме внос на други необходими медицински изделия в рамките на кризата. Ортотех обслужва клиенти и пациенти от цяла България. Търсейки нови пазари, успяхме да сме едни от много малкото български фирми, излагали на големи медицински форуми, като OT World в Лайпциг, Arab Health през 2024 в Дубай. И работата ни с фирми от Украйна, Дания, Полша, Румъния и Гърция показва, че продуктите ни заслужават внимание. В момента гледаме към разгръщане на пазари към Близкия изток, в това число Саудитска Арабия, Кувейт, Дубай, надяваме се и други. Открихме нов производствен цех в Радомир, осигурихме нови офис помещения за маркетинговия ни екип, финансово-счетоводния отдел и научно-развойната дейност. Работим усилено и по онлайн магазина ни, като планираме неговото пускане и съседни държави. Бизнесът е толкова голям, колкото е голяма идеята и душата му. Колкото са големи хората, с които работиш. Колкото са доволни хората, които ползват твоя труд.